Пламене, бая работа ще пара врат окум, бая брои. Дайте кораба за 500! Свирих един кораб за 500 лева. Продължаваме. 550, 600. Я дай един самолет, като много знаеш за самолет. Изкарахме самолета за 600 лева. Какво искаш, ме? Добре, моето момче. Дай да видим сега. 600, 700. Я дайте един за гардак за 700. И така, изкараме сега един за гардак за 700. Дайте ли? 800. Милионерче. Я дайте едно милионерче. Раз, два, три.